Мащабна схема за киберизнудване разби ФБР със съдействието на наши разследващи. В България са иззети сървъри, чрез които е извършвана престъпната дейност. Как е действала схемата? Публикуват част от придобитата чувствителна информация. И наистина, след като им се плати откуп, наистина предоставят ключовете и декриптират информацията. През целия ден машини разчистваха няколко метровите преспи по пътя до спортната база Белмекен. Там заради лошото време бяха блокирани 180 спортисти от няколко държави. Всички са добре. Алексей Навални остава в ареста. Московски съд отхвърли жалбата за арестуването му. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. Мащабна схема за киберизнудване с пострадали от 27 държави разби ФБР със съдействието на български разследващи. Престъпната мрежа работила активно от миналата пролет и мамила хора по цял свят чрез фишинг имейли. Част от атаките са били насочени към сектора на здравеопазването, като извършителите са се възползвали от пандемията от COVID-19, за да изнудват жертвите си. Сървъри, с които се е работил по измамната схема, са открити и иззети в България. Как е работила схемата, сега ще ни каже Йоана Миланова. Добър вечер. Заразяване на компютри и кодиране на ценна информация. Така е работил зловредния софтуер. Нетуалкър нанесъл финансови щети по цял свят. Собствениците на заразените компютри са били изнудвани за пари, за да могат да си върнат достъпа до кодираните данни, сред тях банкови, лични и здравни. Това съобщиха от Върховната касационна прокуратура, Националната следствена служба и ГДБОП, които са участвали активно в разрешаването на случая. Според анализаторски данни, щетите от схемата надхвърлят 46 милиона долара в различни криптовалути. Не е ясно дали има пострадали български граждани или институции. За сега в Съединените щати задържанията е само един. Той е канадски гражданин, но работата по разследването по случая продължава. В България са иззети сървъри, чрез които е извършвана престъпната дейност. Любопитното е, че част от фишинг имейлите подвеждали, че съдържат важна информация за лечението на коронавируса, но ето и още детайли. Мрежата Netwalker е сложна форма на зловреден софтуер. На пръв поглед схемата изглежда прозаична, но според службите се отличава със сложност и изобретателност. Измамите ставали чрез фишинг имейли, изпращани на електронните пощи на хора от цял свят. Компютрите се заразявали чрез отваряне на линк. Вирусът шифровал информацията на компютъра, а по-късно собственикът му получавал ново писмо с искане да плати определена сума в криптовалута, за да получи ключ за дешифриране. За да покажат колко са сериозни, публикуват част от придобитата чувствителна информация. И наистина, след като им се плати откуп, наистина предоставят ключовете и декриптират информацията. Информацията била публикувана на два сайта, поддържани от сървъри в България. Интернет-доставчикът също е български, но наето чужденец фалшива самоличност. Сайтовете, които се хостаха от български интернет-доставчик, на практика даваха разяснения как да бъдат плащани откупи от жертвите, как да бъдат превеждани парите и споделяха информацията, която е била получена по престъпен начин. Сред пострадалите са много компании, училища, институции. Част от атаките са били специално насочени към болници по време на пандемията от COVID-19. Използвали са изключително много фалшиви мейли, които са изпращани на различни болнични заведения с привидно съдържащи информация за лечение на COVID. Пострадалите от схемата са около 305 души от 27 държави по цял свят. По данни на анализаторска компания, най-много са пострадалите в САЩ – 203. В Европа най-много жертви има във Франция – 22, следват Великобритания с 11 и Италия с 6. За сега няма информация за пострадали от България, като те първа предстоят анализи. Една от първите по-сериозни жертви е университета на Сан-Франциско, който е платил 1 140 000 долара, за да си откупи информацията. Към момента има повдигнато обвинение на канадски гражданин. Доказано е, че е получил чрез изнудването над 27 милиона долара. Българските разследващи заявиха, че работят по още случаи съвместно с ФБР.
Благодаря ти, Йоана, за включването. През целия ден машини разчистват няколко метровите преспи по пътя за високопланинския спортен комплекс Белмекен. Там заради лошото време бяха блокирани 180 спортисти от няколко държави. Всички състезатели са добре, на топло са и продължават да се подготвят в добри условия, съобщи за БНТ управителят на базата Илиян Пищиков. Сега включваме с подробностите Нели Ангелова. Нели, здравей, разчистено ли е вече около теб и могат ли хората да се движат нормално? Добър вечер и от нас. Ние се намираме до хижа Христо Смирненски. Всъщност това е мястото, докъдето може да се стигне и пътят към базата е проходим до именно това място. Очакванията са тази вечер пътят да бъде почистен. Има забавяне, тъй като почистващата техника е скъсала верига в следобедните часове, но веднага е била сменена и почистването е започнало отново. Вчера горе е духал много силен вятър, достигал до 80 метра в секунда. И това всъщност е направило невъзможно всякакво почистване и са се образували навявания до 2 метра височина. Участъкът, който се чисти, е 4 км и се поддържа от базата. Както и ти каза, няма бестъщи спортисти горе. В това ни увериха от управата на базата. Тук с нас почистващата техника очакват още треньор и пловец от унгарски отбор по плуване. Те трябва да се присъединят към лагера на техните съотборници. Те също ни увериха, че спортистите горе са добре, тъй като са разговаряли с останалите от техния тим. Какво още се случи през деня, вижте в репортажа. Снега в района е над 2 метра. Заради силния вятър в откритите части има много навявания. Бурята и обилния снеговалеж попречиха почистването да започне още вчера, но след като метеорологичната обстановка се нормализира, снегопочистването стартира. По принцип всяка година е така, всяка зима, но снегът не е много голям. Става просто, имаше тук буря малко тук преди един ден, два. Страшно беше, много. Наистина страшно беше. Няма поводи за притеснение за нашите спортисти. Условията, при които са настанени, са отлични, каза селекционера на националния отбор по класическа борба Армен Назарян. Белмекен винаги има много сняг. Като вали зимата, ви знаете, тук е, докато да не минава снегорината, няма пътищата. Те трябва да се чистят пътищата и тогава се минават колите. Иначе базата всичко има. Тук топло, има си храна, топлина, тренировките се върват, подготовка на Олимпиада. Пътя към Белмекен се води служебен на базата. Почиства се с тяхна техника. Днес цялата налична техника, снегориния ратрак, собственост на най-добрата високопланинска спортна база в Европа, разчистват няколко метровите преспи, които бяха натрупани в последните 24 часа. Аз карам хранителни стоки за спортната база. Чакаме 4 часа, всеки момент трябва да дойде, но около 4-500 метра, обаче има голяма преспи. Състезателите по борба трябва да слязат от базата в събота. Надяват се до тогава непроходимия участък от 3-4 км да бъде разчистен. Освен българските национали, в базата са още спортисти от Германия, Унгария и Молдова, а в събота ще пристигнат и пловци от Малта. Това, което можем да обобщим, е отново да кажем, че пътят е проходим в момента само до хижа Христо Смирненски, така че който е тръгнал към базата в Белмекен, все още е невъзможно да се стигне. По предварителни прогнози тази вечер трябва да бъде почистен пътя, но в мой разговор с управителя на базата, той лично не се нае да обещае, че тази вечер това ще се случи. Да. Разбрахме, Нели. Благодаря ти за включването. След ниските температури през нощта, София осъмна скована от лед. В последните два дни има увеличение на травмите от падане по заледени улици. Лекарите предупреждават да бъдем внимателни. С идването на снега, някои от малките междуквартални улички останаха непочистени. Само да ви кажа, че едно куче се подхлъзна тук на ледо. Пързалка е. Само, че нямам ледени кънки. От столичния инспекторат заявиха, че с приоритет се почистват улиците, по които се движи масовият градски транспорт, след което идва ред и на междукварталните малки улици. Сигналите, които получихме в район Витоша, се касае за улици, които са стръмни,
тесни и има паркирани коли, които са и в двете страни на движението. Фирмата разполага с малогабаритна техника, която да извърши снегопочистването, но това се случва на етапи. Вече има глобени няколко снегопочистващи фирми заради закъснението. От инспекторатът напомнят, че почистването на тротоарите и ледените висулки е задължение на гражданите. Смяна настава, чака учителката Пролетка Максимова след падане на непочистен тротоар. Малка уличка, неопесъчена, заледена и микне внимание и се получи щупване на тази става. В последните два дни има увеличение с 30% на травми след падания вследствие заледяването. Не е нещо фрапиращо на база на предишните години, но нека хората да бъдат внимателни. Да бъдат вкъщи или ако излизат навън, да бъдат с предружител. Тази нощ при падането на температурите се очакват нови заледявания във високите крайни квартали, а столичният инспекторат продължават с почистването на малките улици. Те призоваха гражданите да осигуряват достъп до тях. Депутатите приеха окончателно промените в закона за извънредното положение. Текстовете предвиждат хората, поставени под карантина или в болнично заведение, да могат да гласуват в подвижна урна. Единствено БСП не подкрепи промените. Хората ще трябва да заявят желанието си да гласуват по този начин не по-късно от 3 дни преди изборния ден. Всяко заявление ще се проверява от РЗИ. Народните представители възложиха днес на здравния министър и главния държавен здравен инспектор да определят противоепидемичните правила за изборния процес. ЦИК спрямо тези мерки трябва да определи организацията. Парламентът отхвърли предложението на ДПС да могат да се събират на партийни събирания в условията, които сега важат за кината и театрите, за да бъде изравнен режима между всички партии, като визират такива, които ще правят преди изборни концерти. Здравното министерство вече е готово с противоепидемичните мерки, по които ще се провеждат парламентарните избори. Вакцинацията на членовете на секционни комисии може да започне още през февруари, като всеки член ще получи дезинфектанти и две маски с висока защита. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Всеки член на секционна изборна комисия, който има желание, ще бъде имунизиран. Времето е достатъчно, според министър Ангелов, за да бъде постигнат ефективен имунитет до датата на изборите. Мисля, че бяха около 70 000 души, които са включени като членове на секционни избирателни комисии. Нашите усилия ще бъдат насочени основно към мобилните секционни избирателни комисии, които ще влизат в контакт с лица, български граждани, които са поставени в изолация или в карантина. В ковид-отделенията ще се гласува с мобилни урни или урна, поставена в самото отделение. На членовете на комисиите ще бъдат раздадени предпазни екипи, като на медиците. В избирателните секции ще бъдат поставени машини за филтриране на въздуха. Мислим да осигурим на всеки член по две такива, въпреки че е необходимо една такава маска и тя може да бъде носена повече от 6-7 часа. Ние ще осигурим по две маски, за да можем да покрием целия изборен ден. Но не считаме, че има някакъв задължителен характер да предлагаме имунизация на хора, които ще отидат да гласуват, тъй като това по никакъв начин не повишава риска им от заразяване. Строгостта на мерките у нас е вече под 40%, обяви председателят на щаба Венцислав Мутавчийски. Изчислява се, като се определя индекса на опасност на разрешените дейности по скала от 1 до 9. Само за илюстрация, 1 е да отвориш писмо от пощата, а 9 е да отидеш на бар. Понеже много често се споменава колко опасно било магазините, бих искал да ви кажа, че те са в четворка, а по-малки магазини са с индекс 3. Български граждани, които се връщат от чужбина, ще им бъде правен тест у нас, обяви министърът. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Мерките досега дават резултат. Според щаба, само 3 области са в червената зона – Враца, Плевен и Кюстендил.
Екипът на Световната здравна организация в китайския град Ухан излезе от задължителна карантина и започва работа по установяване произхода на коронавируса. 13-те експерти ще разговарят с представители на научни институти, болници и с хора на пазара за морски храни, свързан с избухването на заразата. Екипът напусна хотела, където беше в изолация след пристигането си на 14 януари, без изявление пред журналисти. До сега инспекторите поддържаха видеовръзка помежду си и с китайски учени. Близки на починали от коронавирус се надяват екипът да разкрие истината за произхода на патогена. Вашингтон също настоява за яснота по въпроса. Китай изразява съмнение за възникване в Ухан, а държавните медии в страната не изключват външен източник – Испания, Италия и дори Съединените щати. Лансира се и хипотеза за влизане на вируса в Китай с вносни замразени храни. Уволнен инженер от предприятие за производство на карусерии в Югоизточна Франция рани смъртоносно жена от администрацията на компанията, след като застреля служителка от бюро по труда в град Валанс. Пандемията от коронавирус заплашва да влуши масово психичното здраве в Европа, предупреди регионалния директор на Световната здравна организация. Същите опасения споделят и властите във Франция. Темата следи Милен Атанасов. Мерките за здравето са най-важни, но това не поставя заразата с коронавирус пред разпространението и обострянето на психичните заболявания, напомниха от Световната здравна организация. Влошеното психично здраве се превърна в паралелна пандемия за Европа. Световната здравна организация е решена да се бори с нея чрез новата коалиция за психично здраве, която ще оказва съдействие на всяка държава. Горчивия опит от бурните протести срещу въвеждането на вечерен час в иначе спокойната Нидерландия кара френския кабинет да подхожда много внимателно към затягането на мерките. Търпението дори и на разумните хора в страната е на изчерпване. Не бих се присъединил към онези, които хвърлят камъни по улиците, но не всеки е толкова миролюбив. Рискуваме да влезем в унищожителен кръг на гражданско неподчинение. Вече видяхме какво стана с жълтите жилетки. Изглежда и дворът на движението и ядосани клиенти. То подкрепи решението на собственик на ресторант в Ница да отвори заведението си въпреки забраните. Учудващо голям брой хора демонстрираха, че апетита за социални контакти идва с яденето. Полицията реагира бързо. Собственика на заведението вече е задържан, а ресторанта му отново е затворен. Алексей Навални остава в ареста в Русия до 15 февруари. Опозиционерът се яви пред Московски съд и пожела да бъде освободен предсрочно, но искът му беше отхвърлен. Междувременно бяха задържани още няколко души от най-близкото му обкръжение. Кратко заседание, до което Алексей Навални не беше допуснат лично, но се включи чрез видеовръзка от следствения арест «Матроска тишина». Опозиционерът обжалва задържането си с аргумент, че след ареста му на летище Шереметьево, Химкинския съд е заседавал в полицейско управление, а не в зала, и е решил, че той трябва да остане зад решетките за 30 дни. Знам какви са правата ми и искам да подчертая пред съда, че от момента на задържането си не съм имал възможност да разговарям на четири очи с адвоката си. Критикът на Кремъл пожела до делото да бъдат допуснати представители на медиите, които го информираха за задържането на брат му Олег и други негови сподвижници. Сред тях юристът на фонда на Навални Любов Собол, както и личният му лекар Анастасия Василева. Докато полицията претърсваше дома на Василева, тя свиреше на пияно. По-късно беше отведена в ареста за 48 часа. Обвинението на задържаните опозиционери – нарушаване на мерките против епидемията по време на протестите в Москва миналата събота. Организаторите и участниците в нерегламентираните протести са предизвикали реална опасност от разпространение на коронавируса. Бяха претърсени и офисите на Навални, както и апартамент, в който този момент се намирала съпругата му Юлия. Навални благодари на всички, които в неделя ще отидат на готвените антиправителствени протести. Всичко, което се случва в момента с мен, с останалите, всичко това цели да ни оплаши. Но никой не може да ни оплаши, защото истината е, че ние сме мнозинството. Крема обяви, че социалните мрежи ще бъдат санкционирани, ако не премахват съдържание, призоваващо към протести. Следва предаването още от Деня с Поли и Златарева. Първият гост е доктор Мангъров. Приятна вечер от мен!